Череда, моето момче, да си ми жив и здрав ти и цялото семейство, да слушаш много Надя през новата година, да си направите едно хубаво бебенце най-накрая, както сме се разбрали аз и ти, да продължаваш да падаш все толкова много на FIFA, както през изминалите години. И знаеш, че ти оправяме това видеопослание, защото малко се чувствам гузен, че толкова години нищо не съм направил за тебе така като подарък. И беше време така да направим нещо. Не, че ти черпиш много, да кажем, но все пак беше време да ти направим някаква изненада. Да се зарадваш така. Знаеш, че много се те обичаме всички. И специално за теб ще направя един поздрав. Ето го и него. Една наша любима песничка. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? And the toes you live. Mamacita, oh, where is Santa Claus? I look for him because it's Christmas Eve. Oh.